И откриваме пореден епизод, който сме се събрали днес с специален гост Чакалчето. Отново се е върнал. Този път няма да сме други, ще си коментираме ние, както сме си свикнали, така ни е най-обективно, най-адекватно. Ти ще задаваш въпроси, ти ще бъдеш мнението на зрителя този път. Да имаме, и твоята точка. Имаме цели три епизода да коментираме. Аз съм ги гледал, бях в Тунис на почивка, така че скоро ще има и влог от там, в който ще обясня всичко. Как можете най-лесно, най-бюджетно да посетите пустинята Сахара, какво можете да видите. Така, както казах, от Тунис наблюдавах всичките епизоди на къщата на инфлуенсърите. Сега има много какво да си говорим. Три епизода поне сме изпуснали. Между другото, чакам да видя влога, защото по сторите в Инстаграм ми изгледаше брутална почивка. Много яко беше. Да носи спомнеш нещата от къщата. Аз не съм ги позабрал сякаш. Има много какво да се каже. Ще е хубаво да ме насоча, защото в момента ми е объркано и си спомням и по-предния неща, ще се постара да не ги изпускам. Добре, ще се постарая и аз също, защото мина доста време, ама нищо. Да започнем, ако искаш, с тъмницата, защото е може би най-интересното, което се случва около тебе в момента. То това е и най-различното нещо, между другото, което прави сезона много по-различен от предните. Мисъл, това наистина просто промени и завърта играта изцяло. Интересното е, че може би е взето от други формати. Взето, но... ама то не мога да го наречеш откраднато, защото стана тенденция във всеки един формат в момента, който мога да се сетиш, има такова нещо. Да се дава реално втори шанс. Да, тук е основата е втори шанс, което засилва и дава нова динамика на играта, иначе става монотонно и нещата ще бъдат определени още от самото начало. Да, и между другото, даже и в игрите имаше нещо подобно на тъмницата, само че там си беше острова на учебника. То горе-долу е... Ето не беше остров на учебника, остров на учебника от Survivor. В игрите си е... Изгнан. Не варва, ти даже беше там, какво беше? Не, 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 нашия сезон, аз ти говоря за още преди, когато там Симеон втори сезон. Да, точно тогава така. Беше учебник. И тогава и се заложи. И беше същата концепция, само че сега влизате по 4 човека, човека в тъмницата, което да. Е интересно. Да, така ще мога да се прави битка по-лесно. Да, ти по-интересно. До каква степен го очакваше това нещо, защото не ми изглеждаше много изненадан. Все едно, те дори даже Веси и Дани си говориха, дано Жоро да се усети. Жоро е умен, Жоро е умен, ще се сети. Е такива неща, все едно си очаквал нещо такова да се случи. До каква степен го очаквах, наистина, докато бях там чисто от професионално изкривяване, просто очаквах, че ще има нещо. Ти виж, ние коментираме пореден сезон, поредно реалити и следим всичко, насякъде го има това нещо. Аз просто ми е заложено в главата, че може да го има и защо да не го направя да се подсигура. Но пък сякаш имах едно на ум, не знам. За всеки случай, пробвах се, те имаше много коментари в публиката, как Жоро е взел Алекса със себе си, какво си е мислил. Просто така и така си тръгна. Алекса. Що пък така и така да я направя плюс едно бонус ход, който може да допринесе за нещо. Аз това го обясних и вътре между Роте и Павката и Цака ме питаха и на синхрони. Сякаш на 20% очаквах да има нещо. Оказва се, че на 100% това нещо се случи. Изглеждаш много уверен между другото на тия битки се, но... Все едно си знаеш, че ще бъдеш първи, ти то така е стана. Така, какво си мислех на този етап, докато бях там, нали? В момента, в който видях, че има битка и за оставане, и за връщане, си казвам, това е смисъл, това ми е шанса, възползвам се от това нещо и си играя играта по този начин. Затова и толкова уверено реших да остана в тъмницата след като спечелих битката. Наистина гледам го и трябва да стане нещо много тегаво, както в игрите, че да не продължа напреде. Чак се чудя сега за кое да си говорим. Дали за самата битка, дали за самата тъмница, дали за начина по който ти отиде в самата тъмница, дали за стратегията, айде, стигнем, каква трябва да бъде. Ще стигнем и до тъмница, ще стигнем и до съвета от тъмницата да прелееме то към битката. Какво мога да се каже? Те я направили ти впечатление. Беше интересно. Аз до момента сме да твърда, че доста битки така сме прегледали с тебе, сме изучили, дори сме следяли, като сме се подготвили. Тази не сме играли с напипване на буквите. Не беше много трудна, но като я видях, се успокоих. Знаех, че съм първи, знаех, че и Дани и Веси ще се справят. Сякаш очаквах Алекса да отпадне. А това, което ми направи впечатление на самата... Тя Алекса изобщо все едно нямаше. Все едно искаше да си ходи. Тя май искаше да си ходи. Ами аз наистина казах на Павката и Цака на екран, как казах, че сме сдухали психически. Ние не яздухме психически, просто тя наистина си беше си се отказвала сама. Нали, вметнах го на майтап и то си беше така. Тя спали една нощ в тъмницата. Спа една нощ в тъмницата, ама си беше направо. Тя тъмницата както е с 4 ъгъла, то се вижда как трите нашите легла са в един ъгъл, тя сама в другия. И не я отхвърлихме, смисъл не беше нарочно, говорихме си с нея, просто наистина имаше бариера и между нея и в момента в който. Защото и както аз увиснах сам в къщата, като Дани и Вести ги нямаше, така и тя увисна сама след като нямаше с кой да си говори, докато беше там. Макар че
говорихме си с нея, просто и тя вика, айде, лягам. И за спание продължихме си говорим. Той, не знам ти или Дани, някой от двама ви го беше казал, още като отидохте на битката. Да, пречупихме психически. Да, това викам, че аз го казах, ма нали не беше нито нарочно, нито сме се старали. Просто и тя искаше да спи, писна и вече не и се говориш с нас. Въпреки че си говорихме, нали, не малко. А за самата битка, имаше примерно, можеше вие да направите, е така, като гледате думата е да си я познаете, обаче вие не сте сетили, не сте знаели, че можете, нали? Не, не, не се сетих, ама то нямаше и да е бързо ти как да гледаш думата, откъде да я гледаш. Е, добре, примерно, тази, която отгоре надолу и в центъра да се изписваше спасение. И... Не, тя беше ясна, че е спасение, да, нали? Да. Ама се разбра. По този начин ти помага за някоя друга дума. Защото помага, ако изпишеш спасение... Тебе те е страх да седиш и да мислиш и да мъдриш думата, докато другите я напипват. Нали? Ти буквално си кажеш, ой, Саша, я напипам и го правя. Тя, докато гледах епизода, се чудех, защо Алекс се казва сирение. На бар сирение. Да. А то думата беше смирение. И реално влиза, наистина много визикам, бат, какво сирене, нали? Ама се оказа, че смирение близко е. Аз една дума научках, тя беше последната. Последната, да. Нали, ти като имаш 10 букви, лесно мога да скълъпиш думата. И като ти видиш, това бяха 7-те, не гряха ми, 7-те доброжелатели, добродетел, които трябва там смирение, добродушие, да, искреност, някакви такива. И лесно се познаваше, да. Но притесняваш се, аз чувам, Алекса е близо, Веси тя напредва, дали ще изостане. И ти се надяваш просто нашите хора да си направят думата, да не бързахме. Павката и Цака казаха, че била много близо до обрат. На мен не ми се видя такова нещо. Алекса ли? Да. Не, беше далече, но по едно време виждам как има много наредени букви, но те са далече от истината. Ти притесняваш ли се за Дани и за Вес? Да, това си го и казах, че не стига, че аз съм там и смятам, че на тази битка щях да съм по-окей или на другите. Пък и отделно да влезе някой добър, съвсем имаше какво те да изгубят. Риск е с това, че взех решение да останат. Ти спомнеш ли си какво те ми даваха 500 коинса да остана? И реално ми дадоха, той има лойка да ти дадат по-хубавите неща, за да останеш, защото е риск. Ама те ми даваха по-малкото. Реално за да влезе ми дават 500 коинса и 2 гласа. Аз съм да. Ми дават само 500 коинса. А ти не, що не пробва да се пазариш? Е, пазарих се и Павката вика, ще намаляме вече. Павката е много страшен. Тегаве. Вътре направо влиза на контра яко като водещ. Добре, защо не искаше да влезеш? Нямаше причина, защото аз обясних го там много бързо и то не се разбра. Ако влезна, ще съм спасен един съвет и на следващия пак ме връщат. А така поне тия, и трябваше на следващия да си използвам коинсовете, които са ми дали, едвам да наклонят везната, да им изпрата някой и после отивам и аз и пак също нещо от начало, така рискувам, но следващия път ние сега взехме около 8-900 коинса всички общо. Ако следващия път аз взема коинсове или някой друг пак вземе коинсове, трупаме двойно на това и вече ставаме много по-силни. Реално си позволихме един ход да го жертваме, че да седим. Плюс че аз си казвам, о, ще седа тук до последно и ще бия всички до финала. Ама така ще взема шанса на Веси и на Дани, реално, ако си мисля, че ще бия всички. Добре, ами тази самоувереност, ако ти дойде някой, примерно, който може да те бие. О, 100%, това не е изключено. Виж, той в игрите така, знам, че аз не съм казал всеки път, че съм първи, нали, тек да риск, приемаме риска и може да се случи, но един път на този етап до това, което е изучено, за сега си го позволяваме. Хубавото е, че в тази тъмница е важно просто да не си последен, нали така? Да, то това е. Виж, те не се знае какви правила ще измислят, мога кажат, двама ще тръгнат, мога кажат, закриваме тъмницата, всички стират без един, примерно. Нали? Това е риска и за първия път си го позволих да остана, плюс че предпочитах да там, отколкото вътре в къщата. Аз си мислех, че ако ти избереш да не влизаш, ще задължат, примерно, да избереш някой друг, който да влезе. Мина ми през закъл, ама те всичко могат да измислят, нали? Въпреки, нали, каквото идея, всичко могат да следват тяхната. Да, как значи да очакваме различни неща. Еми, аз не знам как е всеки следващ път. Следва се една тенденция. По принцип си има, нали, строго определен ред и той си се следва от формата. Разкажи за тази тъмница. По-гадно ли от игрите? Несравнимо е. Те имаше храна, те ни излъчиха чекава, но наистина е много малко. Няма лъжа, супер малко е, за да се впише с условията. По-гадно от игрите на база на кое, с кое да го сравна. В смисъл, гадно беше, човек. Те... На база на... То не знам там на колко... Еми да, няма... Ти не можеш да кажеш на колко дни идва някой или можеш? Не ги смятахме, различно беше. Те някой път има свет, някой път не. Гадно е, че наистина няма кислород, честно ми казвам, ти атрофираш, ти по цял ден лежиш и не е тъмно, ами е розово-зелено. Все едно винаги е нощ и си на нощна лампа.
лежиш и изправиш се, малко се изправиш като в игрите, ти причернява, нямаш храна, нямаш вода, кислорода е малко отвратително. Наистина, спомням си го като една дупка и ти по цял ден лежиш, впил си се в леглото. Все едно си болен с температура на легло и лежиш 20 дни, така си лежал. Краката са атрофирали, ръцете, дробовете са ти затворени, като поемаш рязко въздух и то ти се разширява, те боли направо. Те затова Дани и Вес се пробваха да тренират и в коментарите има какво му е толкова интересното, че тренират. Наистина е супер безинтересно, обаче ти няма какво да правиш там. Дори аз не се бях замислил, че така без кислород сигурно е много трудно. Да, така има, да има климатик, който вкарва въздух, но е много тежко, защото и той тежлемби. Тегаво е, бат. Наистина... Какво значи е тежлемби? Ох, тия жаргонни думи, леле, леле. Духата вятъра много сигурно в тебе. Ти сигурно нарочно ме пита, разбрал. Не, аз, добре. Аз не разбрах наистина, разбрал. Да го обясниш за хората, да, че са чуят. Да, казах, че нарочно ме пита, да. Климатика много силно духа в тебе и схващаш се на стива, няма топло, няма студено, такова не мога да гласиш температурата. Неприятно е. А колко е гадно това, че примерно нямате какво правите цял ден? Ми, свиква се. Аз съм го минал това нещо. Наистина на реката бих казал, че ми беше по-тъпо в игрите. Е, вие на реката поне, като си бил, си имал битка. Е, имаше едни... Е, той тук имаше битки. Има едни, в които нямаш битки и гледаш листата на небето. Тук гледаш... Брояхме той, то бункер ли, каравана ли, какво се нарича това? Тъмницата, да, бункер се едно, да я знам. Той имаше една дума, че сета в последствие. Имаше такива лайсни, на колко лайсни разправим, прибирахме всяка една линика, тази стена по тая стена, по не знам си какво. Нищо не правиш. И какво? Мислиш, знаеш какво, тъпееш, мислиш стратегии и чакаш да се върнеш, защото ти знаеш и в игрите, когато си на резиденцията, ти си почиваш, ти си в къща, ти си на почивка. Обаче ти еш ли на реката, играта те увърта и ти вече не мислиш за друго, освен за играта, как ще се върнеш, какво ще направиш. Защото като си в тъмницата, наистина си мислиш за връщане, си мислиш как ще се откажеш, ти се надъхваш и искаш още повече да се връщаш и още повече схеми мислиш. То увърта те. Но и бяхме на моменти, бяхме много искрени, такива, просто говорихме. А на този етап сега, където е в момента, каква е стратегията? Смисъл, какво си мислите да направите? Кой да победи? Колко време ще стоите там тримата? Аз бях готов да съда най-дълго време и съм готов да съда, както им го казах, защото аз печелих битката и останах. Проблем беше, че това, че аз съм останал, че съм решил да остана, не значи, че те могат да излезнат. И трябва просто, ако искам аз да оставам още те да излезнат, трябва следващия път да не съм първи или да ги пусна на битката. И съответно те да почнат да влизат един по един. Стратегията е този, който е най-застрашен, да не влиза първи. Тоест Веси може би. Примерно Ве, да, сякаш бих казал Веси. Може би аз ще се чувствам най-спокоен. Аз наистина се чувствам спокоен и да съм вънка, и да съм вътре. Ако не трябваше да се съобразявам с Дани и Веси, чисто като че ще са ми конкуренти на битка, просто защото е тъпо се биеш срещу приятели, нали, защото и аз мога да опадна и те могат. Можех да седа и на двете места. До последно да и седа до финал и вкъща да влизам. Така че решението, което ще направя, нали, зависи от много фактори. Mm-hmm. Ти тренира ли там в тъмницата? Успя ли да се надъхаш при липсата на кислород и храна? Да, там преди битката, като бяхме, направих една тренировка. Раздвижих се, притесняваше ме следващите дни, какво ще правя, защото ти си спомняш и при теб на чистилището и на резервите в игрите, не знаеш кога е следващата битка, ти не знаеш какво се случва. Абсолютен факт, че си един нещастник, който седи в бункера и чакаш първо. Наистина си получил втори шанс и какво трещат, смисъл. Тъпо ми е, че нямаше дори храна, ама няма какво да направя. Искам, не искам, ако искам да седа, седа. То толкова нямате какво да правите, че ти малко преди да отидеш, си спомням, че имаше кадри на Дани и на Веси, да се имитират един друг. Да, изперкаха. Аз като отирох малко, приповдигнах настроението и, нали, глътка свеж въздух, както и да бях сам с някой, ако дойде. Това е готиното, че ти седи. Ето, ние сега останахме само тримата, ма седим и чакаме, видим кой ще е следващи. На база кой е следващ, мога да се завърти играта, стане по-интересно, да влезе някой друг. Интересно е, наистина се получава много интересно по това нещо. А те очакваха ли те, между другото? Аз като тръгнах, аз си тръгвам и, нали, изпратиха, ма готино ме изпратиха, не мога да отръка. И всеки ми да, ето Жорка тук, вчера си забрай, ето Жорка тук си забрай това. И спомням как си бях забрал едно нещо за плуване там във водата и те ми дадат, аз не, нека си седи тук, нека си седи тук. И бях си тръгнал, даже Янков ми беше дал едни чорапи за битка чисти, защото трябваше да са дълги, аз нямах дълги чорапи, той ми даде неговите. Та си тръгнах с тях. И само чаках с нетърпение да се върна, да му ги дам, да му ги върна. Та,
Ти какво ме пита, дали са ме очаквали нещо? Дали сте очаквали рано... Дани и Веси? А, Дани и Веси са ме очаквали, да, но тайно се надяваха да не съм аз. Тайно се надяваха да не съм аз, защото очевидно трима трябва да се самоизключваме, което да, е много неприятно. И те изпитаха сякаш смесени чувства. Хем се да. Зарадваха, те видят, хем... Той Дани си го каза. Си. Да. Видя ли им битката на другите? Те наистина този сезон стана като Игри на волята, аз това го и написах. Тази вчерашната им битка. Да, с пръчката, с да, топчето. Ма, да, да. Не беше зле, не беше зле. Като за къщата окей, даже дигат нивото, браво за което. Има какво да се каже, ама ако искаш първо да добре. Видим как ти стигна добре. До това чистилище. Добре, айде давай съвета вече. Да. Давай съвета, ай ще ти да откриеш, което ти направи да, впечатление. Да, на съвета ми направи впечатление, че Павката и Цака ви излъгаха, че ще имате битка, а пък изведнъж ви казаха, че имате съвет. Да, между другото, те за това нещо се вижда как и... Защото аз в момента, в който Дани и Веси си тръгнаха, отказах се от коалиции, няма какво знава. Вече видях, пребориха ни факт, не се занимах каквото стане. Стане, вече се държах приятелски с всички. И нямаше какво да мисля, за дори да е съвет, дори да е битка, нищо не съм премислил. Обаче се вижда в момента, в който излизаме и виждаме огъня, другите почват веднага да се наговарят. Не знам дали си пролича още в момента, в който излизат, почна наговарянето и да го очакваме и да не го очакваме, траха им 5 секунди да решат какво ще се случва. То даже още преди това имаше кадри, където се чудят какво да правят и казват, ще наговаряме ли или не. И някой беше казал, не, няма смисъл сега. И някой друг каза, ама той, мисля, че Валерия, той Жоро е там. Най-бруталният кадър, много трудно ще ми е да го прикача, може и да го намеря, но буквално се вижда кадър, в който всички си говорят горе стават и Цецо казва. Първо, това става, след като са ни изсипали, сме обрали целия хейт, че сме се наговаряли и сме го правили тъпо, се вижда един кадър на Цецо. Ай, стига тихо, тихо, че тук ще ни изкарат, че правим коалиции и някакви наговаряна, ще е грозно и просто такъв. Да, да, разбрахме се, стига вече, стига вече. Все едно да спре, нали, по възможност да не се излъчи това нещо. Да, бе, те не знам, защото толкова. Ти май точно ти го беше казал това, че те се страхуват от мнението на хората или нещо такова, да. Затова не си признават, че са коалиция. Бенашко, ще го издържа направо. Това нещо много хубав синхрон. Дарох, да, това е една коалиция, която се основава на страха на да не бъдат изказани в лоша светлина и се съчетали по това нещо и го показват. Да. Но ми се искаше дебата, който водихме с Янков и Ставрев, да бъде след този съвет. Просто нямаше да има какво да кажа, защото аз не упреквам никой чак толкова много. Става ми тъпо, като вижда, че те от срещната коалиция държат някаква грозна теза за лицемерие и дволичие и рано те го правят същото, просто този дебат беше малко преди това. В случай аз бях потърпеж върху това нещо, да се държат добре, да ме изгонят, но е коалиционно и не мога да се сърда на никой, но в случая хората, които бяха срещу нас, се оправдаваха по някакъв начин. И дебата беше интересен. Мислех по-късно да го вмъкна, ама за то за там какво да кажем? Освен да им качим хората да гледат кажем, линка, да, ама да те сигурно са го гледали. То беше готин беше, но наистина един час меляхме едно и също. Ти си дволичен, не ти си дволичен. Затова ако беше след този епизод, може би щяхме да имаме още повече доводи, макар че аз се чувствах, че си изказах адекватно от гледната точка. Вече Дани и Ставрев, какво са се меляли един друг, да. Е съвсем друга тема. Ти очакваш ли, между другото, на този съвет да бъдеш ти? О, да, очакваш. Беше сигурен. Тежко изсипан, то така и се случи. 9-10 гласа обрахте, кой можеше мене ме номинира. Е, малко имаше леко разочарована физиономия по едно време, ама то може би просто тъпо, ти е тъпо, че да. Те тропат, сега тъпо, че те тропат, но очака го на нормално, като седнеш там, обстановка, всеки е тъжен, всеки. Аз примерно на Янков виждах, че му е гузно, знах, че му е тъпо. И то прихваща тая емоция. Неприятно е, нали, съвета винаги е кофти. Ти си даде положителния вод за Ставрев. Това беше ли до някаква стратегия или го чувстваше да, до някъде близък? Да, и двете. И абсолютно и двете. Смисъл, аз имах какво да си кажа с него. Разменяхме си думи, разменяхме си приказки. Обаче го виждах, че твърде много ще калкави, въпреки че той ни опрекна за това нещо. И той си оказа, вика, Жорка, знам, че се разбираме, знам, че е добре, ма хем е коалиционно и оправдавам го. Аз не случайно си давах го за него, знаех, че ще се случи това нещо, но хем не искам да е в тъмницата, му дарох плюс. Хем знаех, че ще е по-готино, ако ме номинира и му дам плюс и ще завърти нещата. Хем му дам плюс, защото и бих играл с него в последствие, нали, поне на този етап. И беше неадекватно. Можеше да дам плюса за Вики или за Коце, но знаех, че нямаше смисъл, защото бях твърдо аз сигурен да се случи това нещо. Аз си мислех, че да, че ти ще дадеш за Вики и тя ще даде за тебе, но не това стана така. Това с коалицията ни с Вики и Коце е много тегава тема, даже ми е трудно да я покрия. Имаше много коментари долу. Да, аз исках да те питам, между другото, дали Коце нещо не направи, примерно. Дали не допринесе за това нещо, ти да си до някъде. Чисто така добродушие, защото широко гледам нещата, бих казал, че и без това може би щях да бъда аз. Но в момента, който го каза, 100% станах да съм аз. Смисъл, в момента, в който отиде и каза на Венета, защото той, нали, Венета му е близка, разбирам го, но, нали,
че тия коалиционни игри трябва да внимаваш на кой какво казва, защото Венета директно отива и казва на другите това нещо. Това директно ме слага под ножа и мушката. Това е една от основните причини нашата коалиция да не се получи толкова добре, защото всеки има интереси другаде. И ние докато се скълъпиме кой с кого, примерно ние искаме да номинираме Венета. Макоци ще каже, не, няма да е Венета. И оттам се почва едно говорене, едно меляне, едно страшни чудеси. Та точно тази близост на участниците в коалицията с отсрещната коалиция се случи това нещо. Тоест, Коце отиде и каза на Венета, и Венета отиде и каза на всички. Да, директно всички. То в момента, в който дойде обсъждане, вече е казано. В смисъл, дори няма нужда да се изговаря. Мисля, че Азов те беше защитил за нещо там. Не, точно на съвета. Азов беше за битката, според мен. Не, за битката, на самия съвет някой каза, че всичко е било тръгнало от тебе, и той каза нещо от сорта, не от Жоро, от Дани. Там Азов нещо, доста пъти ме защитаваше и се радвам, за което и му благодаря, нали, защото то беше. Аз съм се постарал в неговите очи и отношението ми към него да е такова, че да получа заслужено уважение и заслужена защита от негова страна. Същото дойде и от мене. И да, доволен съм от това нещо. Наистина пролича се, че той ме защитава, че той на това мнение даже синхрони даде в моя защита. Като гледам ми е благо, наистина ми е много драго да го гледам. Даже не съм описал, ще трябва да му пише саме подсети. Добре, пиши му след каста. Имаше ли някой от съвета, който те изненада с положителния или отрицателния си вот, или всичко беше очаквано? Не, значи даже очаквах и Коци и Вики да не ми дадат плюсовете. Коци хем вика, не знаех, че си ти, хем направи така косвено стана, че да съм аз. За Вики не си спомням кой гласува, разбирам, че по-адекватно за Коци да даде. Мисля, че и всички минуси ги очаквах, да. Ние нямаш какво да направим, дори да бяхме. Аз гледах да си дам гласа за Алекса и да накарам другите да са за Алекса, за да може тя да бъде другата изгонена. Ама опита ли по някакъв начин да ги накараш или просто да, се опита с като гласуваш те да попият и да се насочат? Да, да. Ето, вижте, Васко гласува. Не, ние отпред това май го бяхме изговорили. Васко гласува и Вики, мисля, че за Коци не съм много сигурен, защото Коци е в добри отношения с нея. Те дароха някакви назидателни гласове, мисля, че. А каква. Ти май беше обяснил, ама все пак кажи пак каква е целта на това нещо да вземеш Алекс с тебе? Ми да е последна на битката, както се случи в тъмницата. Плюс, че първо. Тоест Алекс е най-слабия играч. Ти си като ралица на съвета редактор, си. Редактор. Малко редактор си, да. Алекса беше идеалната съвкупност от човек, който те няма да харесат, което по-вероятно ще е ние да се обединим към нея, по-вероятно е коалицията тяхната да я излучи на последно място и е по-вероятно да я бием на битката. А имаш ли някакъв... Също, аз тогава не знах, че ще има битка между другото, но ако има нещо, предпочитам съм с нея, отколкото съм със силен играч. Да. Имаш ли някакъв шанс да ви изпратят, примерно, тебе и още някой, накажем Коца или Васко или Вики? Той имаше огромен шанс, аз в момента си писах някой от тях, казах, че не, че ги е яд, но ако бяха помислили, можех така да направя, че да отидем двама от нашата коалиция, но затова и съвета е изненадващ, за да не се случи това нещо. Да, грешка от тяхна страна. Ти... Е, грешка, ама доста трябва помислиш за това. Смисъл... Не, кой знае колко. Не, кой знае колко. Ти щеше да се сетиш веднага. Аз щях, ама аз ми се мелят само коалиции в главата. Те, понеже се криеха и не си даваха време да го говорят, не го осмислиха. Но пък и затова не са толкова опетнени, че го правили както трябва, нали, и такива неща. Нещо друго за съвета, ти си беше категорично, ти, а кой беше след тебе и освен Алекса? Имаше ли някой друг? Почти не, те бяха 9-10 човека за мене само. Да. Добре, за битката вече, ако искаш, каза, че има общо с игри на волята, имаше наистина, там баланс имаше, точност пръчка, имаше. Пръчка, подвъжета, по такова. Ти как би се справил в тази игра? Ми аз... Имаш самочувствието за... Че ще съм един от първите, нали? Сега нормално и знам, че има вътре хора, които не са толкова физически и психически подготвени. Не бих казал, че съм първи, но това беше отборна битка по принцип. Много се радвам, че ме защитиха и как всички в коментарите и вътре в къщата коментираха, че наистина ще допринеса за отбора, което е факт. Аз за отбора се раздавах, но знам ли, може и аз да издъна ситуация. Те са някакви такива ловкости. Не, това с носенето нямаше да е проблем. Да, общето, точността има шанс, примерно. Да, защото... да. Това с хвърлянето на трубичката. Янко си спомня колко готино на монтаж стана, как го закова в десятката точно. Да, баскетболно. А Коце беше малко трагедия. Коце позабави нещата и кой още беше? Азов. Малко и Язов. Еми Язов накрая, да. Коци, примерно, много време не можеше да вкара турбичката. Да. Ама те даже на синхрони си казваха някакви хора, не знам дали Мария беше, ще излъжа, ама някой спомена, че Коци няма да е добър в много неща, примерно, и е очаквано да сбъркат. И, точно тогава Павката и Цака казаха, че грешка, че сте изгонили.
И Валерия започна да спори, че едва ли не, примерно, дори ти да си бил там, Коце пак е нямало да си вкара. Еми да, ама трябваше да изключим един играч, определено може да е, да я знам, може би Коци сам щеш да каже, че не иска, знам ли. Не мога пред на кой ще изключим, това са много акота, но Валерия естествено си мели упорито нейната точка, но пак това факт е, че е гледна точка. Има го като това, има го като факт. А битката беше за сега, следващия път ще се номинират ли? Да, беше? Да, не, ще не има направо битка, за... да, пак битка. Нашия отбор, в който аз не съм вече, един от тези ще отпадне, зависимо с каква е битката. Те май дароха каква е. Трябва да видя, аз съм си записал в промото, ама дали ще отпадне или ще дойде при вас или няма как да кажеш? Е, няма да, няма как да кажа. Аз не знам кога ще се разбере, малко ми е странно как излъчват епизодите, между другото. Да. Наистина. Еми нормалното, това реалити е снимано един месец, а пък се излъчва няколко месеца и... Да, да, както монтират основните неща, но гледат сюжетната линия да върви. Но... Ама ако е така, както първия път, примерно Моника отпадна от битка и се тръгна директно, не отиде там, очаквам и сега, примерно, отпаднали от битка и се тръгне директно и да не дойде при вас. То наистина не знам, просто не знам какво да кажа на база тия размишления. Искам и се да говоря много, но да. Всяка една моя дума ще е сено спъл и да, и не да каже, и каквото и да каже, за съжаление, но ето ти си го казал, зрителите могат и те да напишат, интересно ще е. Направите впечатление как Вики много често плачеше, нямаше какво да прави. Буквално аз се чувствах по същия начин до момента, в който бях вътре, само че не съм плакал, но просто Вики съвсем увисна сама. Буквално остана само Коци и Васко, айде. То това е хем заради вас, защото ви няма, и до голяма степен може би и заради Дани. Да, защото... да, основно Дани, нали, основно визирах Дани, защото Дани вече го няма, но и цялата групичка ни се разпадна така или иначе. Да, еми то е било гадно за нея, много. И сега се сетих, че имахте някаква много тъпа игра, дето ви нареждаха там по сантиметри. Бастърш, това е пореден пример за... Колко ми е кринична тия игри, човек. Смисъл, не, няма лошо, нека се случва, нека всеки се изказва. Просто цялата концепция ми беше много крива. Направо мега кринч. Да, ти кринч. Не ги обичаш тия неща, изобщо не аз много добре знам. Даже имахме коментар под някои от видеята, че си стоял на страни като някакъв аутсайдер по тия игри. Да. Ама не само навсякъде, вика, не само на тия игри, навсякъде, Жоро, вика, скучен е като аутсайдер. Може, да, наистина в такива ситуации явно не мога да си покажа, мога си характер сякаш. Не, не си за тия игри. Ти си за сериозните игри, в които можеш да се състезаваш, ама за тия игри, където е... Да. Да върши, айде, извинявай. Да, ще кажа, че за тия игри, където имат някакви такива нотка на... На кринч. На мръсен кринч, примерно, да. Това е тежкият кринч, брато. Неудобно ми е, да. Плюс, че... Аз обичам да е мега сериозно и аз тогава да се забавлявам. Обичам да е сериозно и аз да вкарвам доста забавление, да се разсейвам и да правя шоу тогава, не в другите неща, но и това го има част от формата, на това се основава явно и забавлението в играта. Да. Мисии имаше, между другото, тия са стани рано, намери бутилката, вино, бирали, ти ставаш и търсиш, вече не го бяха направили този номер, аларми звънат, ставайте и почвате да търсите, ще има орални неща за орално приемане, бате сега, ако не е храна, не знам. Те бири. А ние преди това имахме мисия с наливане на бира, нещо, наливахме с алкохол и те сутринта ни дават бири. Само като видях това, качих и си доспах и после се случва втори път аларма, почвате да търсите. Много си казвам, абе, какво ще търса, бе, какво ще търса? То втория път не беше ли там, дето ви дигнаха и правихте обиколка на басейна? Аз, Васко и Вики, почти съм сигурен, че Васко му се доспа, но и той знаеше какво ще е, каква е тази глупа, защото Васето също не му се пият бири. А Вики и тя, и тримата, така си спахме добре, толкова не ни интересуваше, нито ще пия бирата, нито нещо ще допринесе, викам, о, оставам, ама нали да станеш, оби колки на басейна. То дори после имаше кадър, в който вече си на тъмницата и казваш, в колко ми е добре, тук аз спя си, нямаме, бъдат някакви тъпи аларми, мисии и така. Човек, това телевизор и тези аларми бяха много гадни, ти знаеш какво се случва, бе? Колкото повече време седим, ти си седиш и ти се причува тая аларма и този телевизор. Това е абсурдно. Ние и от тъмницата го чувахме, че беше горе-долу близо. Буквално някой път ти се причува дори да си в къщата. Но аз още спомня алармата. Отвратително. Бре, бе, а тази тъмница, какво е точно? Ние го виждаме като една стаечка, кибритена кутия. То е кибритена кутия, то е точно тия... Що ми избяга думата сам? Каравана да не е? Да, но не е думата каравана. Той е тези фургон, той е фургон. Ага, фургон. Буквално е фургон, който е супер малък. Ние го мерихме на крачки, 2 метра широк. Ето как ти разпериш ръцете, остават малко разстояние. 2 метра широк. И... На 5 метра. На 5, 6, 2 примерно. На 5, максимум 6, да. Точно така. Имаш два матрака един до друг с отстояние една педия и още толкова между една педия на дължина. И примерно докато ти
Ти снимаш синхрон вътре в самия фургон. Излизаха другите. Другите излизат навън излизаха, пред фургона, ли? Да не те чуват, да. Ето, това сигурно ви е било любимото време на деня. Еми, някой път отваряхме вратата, защото ти наистина той им чуш, че беше направо нездравословно това нещо, което се случише вътре. В смисъл, тежко беше. Поне са ви вкарали климатик, човек. Павката и цак имаш... сложили климатик на фургон. Май така идва. Каква продукция? Да, добре го бяха помисли, интересно сетиха, но то мисля, че фургона идва с такъв климатик. Друга игра имахте, която беше между другото доста скучна. Какво беше там, дето се разкривахте? Скучно, грубо казвам. Скучно може би за гледане, но важно и такива игри да има. Не, те са искали според мен Павката и Цака аудиторията да ви опознае по-добре. Това е, покано това е идеята на замисъл. Не знам дали се случи, защото идеята. Ти трябва сам да си кажеш какво ти е, какъв ти е минуса. И ти мога да кажеш, те повечето хора казваха, прямо аз съм емоционална, аз съм суетен, такива някакви супер тъпи неща, които не е много интересно. То и аз не казах нещо. Аз бях искрен за себе си, но пак моето не беше някакъв минус, но не мога да се сетиш тежък. Аз например бих казал, че може би някой път ги дразна с това. Аз и това казах, че защото съм хиперактивен, може би това ги дразни и натискам в някаква насока, но да. Някой се изказаха си себе си, но някой си изказаха пък тежкото и минало. И то пак то се губи смисъл сега. Дали да си искрен, дали да казваш какво ги дразни, дали да кажеш какво си изживял. Някой го и навързах. Алекса, примерно, навърза тежкото си минало, с това как рефлектира върху нея психологически, с това как се отразява върху нас. Да, някои изпълниха заданието. Аз не смея да кажа, че изцяло го изпълних, но се постарах. На тебе ти казаха, че прекъсваш хората и това. Да, да, точно. Което е, ти което си го е факт. Знаеш. Аз си го знам много добре, пром се да го боря с това нещо. Наистина идва, аз си го описах вътре, идва от това от. Леко хиперактивността, нали, не бих казал съм някакъв краен и просто пром се да увък какво казва следващия, мисля си за следващото, бързам се изкажа моето. Да, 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 ама личи доста, си. Между другото успяваш, малко задобряваш, тук, примерно, като съм ти правил забележка, като ни идват гости, забелявам, че се е по-добре и по-добре, не ги прекъсваш. Ама за гости пак си чувств... продължаваш, да, ама по-малко. За гости чувствам и по-длъжен да го правя, може би като сме в разговор някак път не се усещам, но... Да, като си лафин двамата не спираш да ме прекъсваш. Кико също ми направи впечатление, че той каза, че неговия минус е, че се самоизтъква. И в същото време почна да обяснява някакви неща, как като е бил малък, примерно, много са го били в училище, докато после не се е научил да бие по трима човека. Пак си само изтъкна. Ама аз, мен ме кеви това нещо. Това е, за мен е силна черта на характера. Самочувствието много добавя, а когато е покрито още по-хубаво и засилват и карате да си много по-силен в много качества. И психически, и физически. Да, да, да. Но като цяло играта не ми беше много от интересните епизоди. А то цял епизод на нея да. Го отделих. Да. Ми, е за това казвам, че не мога да хвана кога кой епизод какво ще, защото примерно това се е случило едната сутрин в рамките на един час. И то един час в момента е цял епизод, а някой друг епизод ще бъде буквално цял ден. Сега тъкмо в момента гледам промото за следващия епизод, съм си записал, че Ставрев и Цонев пак се наговарят, че Дани говори мили неща на Весела. Това ще го видим в... Той го каза вътре в тъмницата и го обяснява, да, или? Да, какво, почва да говори някакви. Мисля, че каза, че не е виждал такива жени, че си е мислил, че изчезват тези жени, пък той тя му връща увереността. Това е, да, това е хубаво нещо, защото ние в тъмницата се сприятелихме си тримата много наистина. Дани имаше много важна роля вътре с Веси, наистина да я успокои, защото още със самото влизане е трудно и ти не сещаш, ти си отхвърлен от всички. Влизаш в една тъмница, буквално за назидание и ти нямаш причина да изпитваш лоши чувства просто. По хубав начин се поръжда да изкажеш цялата информация. А пък тя е момиче и момичетата малко по-тежко ги приемат. Със сигурност като момиче е много по-тежко и не се среща с това. Са, и Дани не е бил формат и отхвърлен, но какво му пука на Дани? Тя... Той си е забавен, такова чики-рики. Той е мега забавен човек. Дори в тъмницата постоянно някакви Готи забавни беше, лафове пуска. Определено ми беше забавно. Сигурно съм. Да, дори сами като бяха, се забавляваха и те. Показа ли се битката за елиминация? Каква е маса? В момента не мога да се сетят. Битката за елиминация. Показа ли се, да, ще я кажа. Ще не сме дека, същата като нашата. Така което е най-равностойно, бих казал. Така, да, тази с напиването на буквите. Ага. Те го играха по същия. Сега сетих кадра, който го излучиха, да. Добре, еми мога да заложа на кой да отпадне, ама няма да залагам. Айде не дей. Нека хората в коментарите, ако искат да заложат. Да, ама на то ние ще го качим епизода утре, то вече ще бъде отпаднал човека. Така ли, утре ще го качваме? Да, да. Тоест, да, в момента на излучане ще е днеска. Но... Да, добре, имаха, какво друго имаха? Викаха дама пика, нещо се забавляваха там. Тока падна човек, да, Малев. Реално и техният ток падна и нашия, но те от нас няма какво да излучат, защото
при тях влезнаха и им дадоха допълнителни брошки микрофони на батерии вече заредени и ги снимаха с лампа и с камера. При нас просто ни оставиха микрофон, нали? И не беше толкова интересно, ние просто бездействахме, ние тъпяхме. Там са 20 човека и правят някакви шашми. Забавно беше, такива детски лагер, като детски лагер беше. Да, също. Да, ма пика, виках трети клас. Какво друго имаше? Пак нещо с Коце. Той нещо се беше изнервил. А, да, за цигарите нещо ги бяха обвинили, че контрабанда, това, нова. Ти запознат ли си с тази ситуация или си я изпуснал? С тази ситуация съм косвено запознат, защото ни питаха и нас вътре в тъмницата за това нещо. То не е излучено, но ние не бяхме толкова добре запознати, защото това се е случило явно докато ни няма. Но си спомням, че имаше тежка акция. Имаше буквално акция на търсене на контрабанди на цигара. И това нещо продължи. Да, имаше го. Продължи доста време, дори като. Да. То може би ще има продължение, щом не можеш да говориш всяка. Еми, не, то винаги. Не, аз се спрях заради друго нещо, но то винаги има. Винаги цигарите винаги се говореха, човек. Смисъл, за цигари винаги се говореше. И даже ми е трудно да взема отношение. Ти виждаш, че аз съм против тия неща. Те си мелят за цигари, по-важно им е. Мега много, те не издържат човек да, за цигари. Смирил съм се. Те не излучват много. Павката и Цак си взели забележка от миналия епизод, сезон и този сезон не излучва толкова много неща за цигарите. Това бяха скандална тема вътре. Ти даже беше все още вътре и правихте разпределение на бюджета там и си спомням дори Мария някакви работи, аз бих се лишила от храна, за да взема повече цигари. Тия думи бяха аз им го обясних вътре. Буквално една кутия цигари е 100 кредита, бюджетът на човек е 300, има много малко. Ти, за да се лишиш от една кутия цигари, която почти имаха, тя искаше още на това, буквално в четвъртък ти казваш, аз спирам храната. И четвъртък средата, петък, събота и неделя ти не ядеш нищо, нищо от общата храна, ние си делиме боба и ориза, ние си делиме лъжички. И сега как на нея няма да ядеш лъжичка, на другите ще ядеш, то е грехота, смисъл, абсолютно тъпо е това нещо. И много излишни думи бяха това и тя после казва, а, да, като го обяснихте така. Еми да, тя не го е схванала. Да, и се пробвахме да го обясним, нали, натоварват тия неща, тя затова после ме номинира. Аз наистина най-доброжелателски гледах да правя бюджета, да помогна, защото знаех, че мога да направя, смятах много, имах в главата всичките сметки и се направи, наистина, преди да си тръгна, супер бюджет направих. Храната просто беше брутална за дните, които уменяваше. Ще те питам, що бързате толкова много? Смисъл, има хронометър, няколко минутки, да, ли имате? Има няколко минутки. Макар, че не мисля, че ще ни остават без храна или наказание, но ако решат, могат да си кажат, о, вие надскочихте, тук взимаме ви от месото, примерно. Те ли те избраха пак? Ти да, ама те, какво значи избрах? Аз знаех, че ми гласуват доверие, така или иначе. Mm-hmm. Знаеха, че мога да се справя, както и за готвенето, смисъл, не малко готвех вътре. Смисъл, да, правих пазара и после го готвех заедно с помощници, нали? Да. Имаше какво? Ставрев обикаля леглата на всички жени, съм си записал тук някакви работи. Ходеше при Валерия, после ходеше при Мария. Коце даже си пусна ръчички. Еми той, защото там... първо с мимето е близък, аз сега тук ще говоря чисто по-обрано към него за това нещо, не случайно. А, да, вярно. Да. За Мария са си близки, ще, така и така си го казва, ще го кажа, нали? С Мария са си близки, в мисля, с Мария са много близки. Те са от един формат, супер близки хора са, напълно нормално е. А Валерия сякаш по-на шега го правеше. Сега тия шеги аз не бих ги правил, но беше шеговита ситуацията. Тук може би не е към него, а към Валерия това цялото нещо, но те се изучат достатъчно малко, достатъчно много неща, че всеки, нали, да си гледа. Тя Валерия цяло си позволява с почти всички или там тези, с които се чувства близка, да си се въргалят там, да се лигарят. С... да се въргалят. Тя си го каза, аз съм тук да покажа себе си, аз съм си такава, не се крия, забавно е, иска да се забавлява, иска да е интересно. Тя и с тези думи си застава за себе си и за всичко, което прави, така че... Добре, ти сега примерно, ако не знаеш какви са нещата вътре, ако е така, представи си, че си зрител. Добре. Как си представиш, че биха се разформирали други групички сега вече, след като ви няма тебе, Дани и Веси? Да, както си бяха и под групичките, още от самото начало ние бяхме една голяма група, мнозинството се наричахме, колко ти да е майтап. А вие бяхте малцинството. Не, по принцип бяхме повече, защото ние бяхме примерно 9 човека или 8, а отсреща две групички, 5 на 6 бяха две малки групички, но тия две малки групички се сляха. Ако нещо стане, ще се разцепят пак на същите групички. Това са Спас, Янков, Ставрев и Валерия. И Кико Венета... Азов. Кико Венета Азов и Цонев. Цонев, Покън, Спас и Ставрев. Сякаш, защото е с Ставрев.
Цонев е, да, с Ставрев. Да. Чакай, дали не изпускаме още някой. Коце е... Е, Коце и Вики. Вики ще е повече към Янков, макар че и с Кико има приказка. А Коце и Коце ще е към Венетазо също. Да, и аз така го виждам. Да, по принцип, близки. Тройката Ставрев, Янков и Валерия и Спас си бяха така едно ядро, което си правиха простоти. Ние... Сещате, Валерия седи там по диваните, те всеки се размята, лежи по нея. Кой друг има работа там? Те само някой друг липсва, деца вика. Тук съм си записал и сега се сетих, че Ставрев, Кико и Венета си въртяха някакви схеми за кого ще се гласува. И Ставрев така се опитваше леко да е страничен към това нещо. А. Сещаш се? Всъщност е много добре, обаче Ставрев не е бил страничен. Не, той просто виждаше, нали, че е на камери сега в момента и не иска това да се показва. Абсолютен факт. Той първо имаше разговор с другите, как иска да стреля по Коци. И как за Коци ще говори, беше в разговор с Коци. И после отиде при Венета и Кико, а Венета е близка с Коцето. И тя казва, о, не, аз не искам по Коци. И той, нали, Коц, да, няма проблем. И се отметна, нали, веднага, но част от играта, нали, няма лошо да си, как те обичат да казват, двуличен. Аз никога нямаше да ги опрекна, между другото, по този начин двуличие и лицемерие, но, нали, те опрекнаха Дани и в момента се вижда нагледно до по-крайна степен това нещо, което го правят. Сега в крайна сметка, двуличен ли е? Е, ние още до дебата стигнахме на това заключение, но аз примерно нямаше да се засегна, защото като го правя, си заставам за постъпките, което. Ама не, аз също съм на мнение, че Дани не е дволичен и вие го обяснихте много добре, че това е игра, стратегия. Той не е излагал никой. Аз не е излагал никой. Да, примерно, ако беше излагал някой, тогава не, е дволичен. Не е излагал, да, но... Да играе двойна игра. Да, но довода беше, що всички го наричат дволичен. Тя, Валерия, не спира да помпа за Дани, че е дволичен. Но аз наистина смея твърда, че Дани изобщо не си изневерява на коалицията. Смисъл, до последно. До последно сме си абсолютно сериозно. До когато може, не си. Нали? До момента, в който излъчен имам предвид. Това цялото нещо беше провокирано на Дани клипа, нали? Да, Дани ги жегнал. Целият скандал. Дани ги жегнал с клипа, но Дани много му се насъбра. Смисъл, отнеско много хейт. И дори никой не успя да си покаже гледната точка. И Дани си изказа гледната точка, но изкара я засилено. Определено има гледна точка и тя е правилна, изкара я много засилено и това провокира реакция от среща. Тук съм си записал също, че Ставрев, Кико и Венета, когато си говориха, да говорихме преди малко, че се колебаят между Мария и Шадала, кой да номинират. Как така, примерно, Ставрев е там при тях и се колебаят между Мария? Той си е уж близък. Те не се усещат, те не го мислят. Аз в момента, в който виждам... А, искаш да кажеш, че Кико и Венета не са се усетили, че Ставрев е близък. Те май не са гледали Survivor, не съм сигурен. Те не са гледали Survivor. Аз в момента, в който отивам и виждам Ставрев и Мария, си казвам, тия пичове двамата ще изклинчат доколкото могат. Вътре се правиха на непознати и много се криеха. Аз почти не ги забелязах, но ми трябваше веднъж да ги видя. Аз и без да ги бях видял, знаех, че ще се... Това се едно аз и ти да влезе, Марстин. Да. Или аре, не аз и ти, аз и, ня... аз и Зори. Примерно. Ема те как няма да се досетят? Те знаят, че и двамата са участвали в формат. Кико и Венета, като не са гледали, изобщо не им беше на ума. Аз това беше единственото нещо, което ми избождаше очите. Да, не са се усетили. Пак имат глоба 1000 койна. Помниш ли защо? Помна, изрязаха си потниците, нас не го съобщиха по някакъв косвен начин. Или буквално, да, злоупотреба е с те брандовете. Никой бранд не се харесва да му се опоручава вида и такова, защото те сте дали тениска, ти го правиш на потник. Аз ги разбирам. Въпреки, че добре изглеждаха тия потници. Много добре изглеждаха, но те и Павката и Цака се чурят и деца вика за какво да жегнат обстановката, но основателна голата, за мен е основателна. Другото е интересно, Мария, Цонев и Ставрев си говориха за кого да гласуват. Пак имаше кадър. Е, това е ядрото. И беше нещо, клоняха към Азов да гласуват. И към Коце, за и към Коце. И към да, Коце, да, към тях двамата, точно така. И тук ми прави впечатление, че Ставрев участва в почти всички коалиции, обаче не знам защо толкова го крие това нещо. За да, за да може да не го опетнат по начин, по който настраха Дани. Това е най-очевидната причина. И те с Цонев ми се стори, че са се разбрали. То аз го виждам на камера, чета на камера, как Цонев казва, стига сме си говорили да не излезнем криви. Да, имаше го това. Ама той, примерно Ставрев, е играл във формат и трябва да го знае това нещо, че е окей да се казва това, което ще се прави и, на синхрон пример. Явно е бил запознат с това, каква е аудиторията на къщата и че тя е малко по-различна и не са толкова подготвени. Те повече са свикнали и втори сезон, палене на косми, татуировки, продупчане на уши, не знам дали си ги дупчиха някакви такива неща. Айде, понеже доста поизчерпахме, попокрихме всичко, ще вземем гост следващия път, нали?
Айде. Айде, айде, разбрах се, снимам гост. Ти вече прави един път, мен ме нямаше и направихте с Ицака и Бубето. Сега трябва и аз да съм тук и да сме си двамата водещия там на местата. Готина, да, аз чакам те тук до мене. Айде. Или е тук на кръчето. Ще стане хубав разговор, сигурен съм. Ще гледаме, сме 4 човека. Понеже аз ми е трудно да кажа какво ще се случи. Айде ти като зрител и като мнение, което и хората искат да чуят, и те да напишат дали е така, да се съгласат. Да, и какво ще се случи според теб малко по-напред, как очакваш да се завърти играта, какво ще стане с Тъмница, ще има ли коалиции, как ще се разбият коалициите, битки, отпаднали, всичко. Каквото да е на къла. Много интересно. Ами, сега в битката, която ще бъде, ми се вижда примерно, че Коца и Язов са малко по-слаби. Поне това показаха. То реално не може да се съди на база на това, защото е само една битка и може да са имали слабо място, ама поне на тази битка ми изглеждаха малко по-слаби и може би някой от тях двамата да е застрашен сега да отпадне. Така ми изглежда. Какво друго относно коалициите? Точно както ти предполагаш и преди малко, като те питах точно. Ето даже не е предполагане, защото аз го видях това още от преди да си тръгна. Да, изглеждат ми, че Венета и Кико са си заедно. Че ако Азов е вътре, ако не отпадне, нали, че и той е заедно с тях. Янков е ясен, че е с Валерия. Оттам то се вижда и Ставрев и Цонев. Не, не Цонев, това е Спас, че са с тях. Както и Цонев най-вероятно, защото е с Ставрев. И другите са ми малко плаващи, още не мога да ги определя кой с кого е. Да, знаеш кой изпускахме? Антонио изпускахме и Мария. А, Мария. Да, Мария ми е интересна с кого е, защото тя си беше много близка с Алекса. В същото време си е много близка и с Ставрев. И затова си мисля, че Мария ще бъде едно ядро с Валерия, Ставрев. Тя малко не Янков. Се разбира с Валерия. Не знам, мисля, че на екран също се вижда. Но тя е хем в удобна позиция, хем в неудобна, защото от два стола на земята, се казали хората. Антонио си е пей сърце. Антонио изобщо имам чувството, че го брига всичко. В смисъл, там е така просто. Което даже не знам, що е там. Което е год. Той знае ли, що е там? Иска да спечели, иска да популярност, иска изживяване. Ми да, всичко съвкупност, що да не влезне по принцип. Все едно не му се играе човек. Ма той дори... контузията му много повлия. Да, да. Мисъл, да. Ти влизаш в една игра, контузен си, тебе те боли, не мога ходиш, не мога да стъпваш, кое по-напред да мислиш. То е дразнещо и гадно. А той по принцип е спортист, е завършил спортно училище, си казва боксьор и така нататък. Би трябвало да е добър. Но той е атлетичен. Бих казал, че или по-скоро може да е атлетичен до момента, в които се поддържа и тренира, но виждам го, че особено с бокс, мисъл, има качество, може да е много добре. Но той сега вече доста епизоди, въпреки че доста епизоди, то там два-три епизода могат да бъдат един ден реално, ама да. Изглежда ми вече от доста време, че е контузен. И то тази контузия беше тега, той е направил цялата тежест на глезна си го гъна под дуса, така двоен стана, не очумява тук така. Антонио го виждам, че сякаш, че не играе с никого, дори даже си спомням, че на съвета положителния си вод го дае за Вики, а пък не съм ги виждал. Той Антонио дори почти не го излъчва. Едне, което гласуването му е по-късно. Даре си гласа за Вики, гласува за отсрещната коалиция, беше си с каси инфлуенсърици, беше и на база приказка, пак се разбираше с нас и с тях. А говорили ли сте някога с него за много... коалиции? Не говорим за, примерно, е това, дето ние сме си този отбор, ще номинираме другия, а за коалиции, за стратегия в играта? Да, бих казал да, защото не сме си говорили от така степен, защото го виждахме, че и той не иска толкова много, но пък знаехме, че и с нас, смисъл, не беше и нужно. Разбирахме се с него, разбирахме се, плюс, че той си номинираше и на симпатия имаше хора, които и отсреща не харесваше. Иначе заради тази контузия той не успя да се включи в много от нещата вътре в къщата, чисто като разпускане. В смисъл, виж, примерно ние играхме матч, а той на матча може да не му е интересно да се включи, но да. Имаше дейности, които от скука просто ги правиш. И аз също се включах си, приказахме си. Та стопката беше много измислена, ние наш какво скворитахме. Някаква декор, пръчки, които сме ги навили и сме ги навили с чорап. И с това ритъхме, когато ритъхме с чорап, ма ти нямаш с какво да вземеш вътре. Ти играл ли си футбол като малък? Аз съм бил футболист, при стана поец, бях футболист. Стига, бе. Добре, че избрах планета обаче. Как така си бил футболист? Колко време си тренирал в футбол? Три години, ама. Три години. Сигурно си тренирал веднъж седмично и си му не, бе, всеки ден, бе, тогава всеки ден. Тогава играхме матча, не играхме футбол. Де я знам, защото всичко съм почувал в коментар, играхме матч, верно. Еми, не бе, много тренирах като малък футбол. Даже тренирам футбол, отивам на плане. И пак и така всеки ден едно и също. Тоест си я пипаш. Аз видях, че си кара автогол. Аз видях. Да. Колко ритъм? Не съм от най-добре. Не случайно избрах плуването, но аз знам, спортен
тип съм. Не само футбола, тя Моника имаше, Моника, ако си спомниш за нея изобщо, да, имаше да. Мисията и дет ни избра рулетка с шотове. Да. Можеше да ни вземе футболна топка. Човек, тя ни взе, толкова ни липсваше това нещо. Леле, една топка, всичко решаваше. Навънка тревичка, игричка, такова по цяло ще бъде. Добре, пак цака, толкова ли ги бърка да ви дадат топка, бе? Естествено, и аз да бях, аз нямаше да дам за какво от по цял ден ще се рита, какво съдържание ще се прави. Да, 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 имаш право. Тогава, че те, да бяха излучили 2 минути повече от този футбол, го играхме. Нямаше изобщо да се гледа епизода. Да, да, да. Ама на мен ми бяхте интересни да ви гледам как цъкате. Там някакви голове вкарахте, ти ми... си вкара автогол, нещо, бутахте се насам натам. Бяха избрани по-интересните моменти и забавно беше. Да. Ставаше гички. Май играе, нали? Е, цъка, той си футболист. Да. Той е вратар. Да. Те ти така го каза. Е, това нещо да ти го каза, вътре го пръскаха и по същия начин. Е, прост вратар, тъп вратар. И те там неговите приятели, да, Янг, компания. Нали, това, естествено, че е на майтап. Забавлях се с това нещо, но пак играе. Футболист е малко или много. Да, личи му чешни по-добре. Еми, горе-долу пообсъдихме трите епизода. Усещи как всеки път завършваме с едно и също. Еми, пообсъдихме. Поговорихме се, поизчерпахме се. Много, между другото нещо. Следващия път ще кажем, понаанализирахме. Няма такова. Да сменим думата. Поанализирахме. А, така. Всеки път, като се обърна към камерите и към зрителите, наистина просто визуализирам как са зад камерата и просто изписват всичко и успявам да влезна в коментарите. Мисля, че имаме много тежка нужда от лайф. Ти сега го избягваш, това лайф мен много мисля. Наистина просто виждам как е така, искам да, им, да си говоря с тях, да им чета коментарите. Ми, ние и друг път сме го казвали, никога в коментарите не са ни написали, давайте пуснете лайф. Да, между другото, това също е по-късно. Трябва да оцелим и добро време за кога да е лайфа. Може да е след епизода. Знам, че Васето пуска тогава, не е хубаво да се бием, да си крадем аудитория. Ще измислим някой период. Може ден след епизода, вечерта след това. Дай за сега да заложим на да си викнем гост. Път килима го. Да, да, да. Не, не, и гост ще извикам. И гост. Добре, ще извикам. Да ни кажат хората какво смятат. За кое? Нека да ги насочим, да, но ние доста неща покрихме, не сме таргетирали. Просто ни напишете в коментарите ще... вашето мнение, ако е различно от нашето, ако сте съгласни с нас. Ето, 100% че е различно, но аз виждам цветущи коментари, които ми харесват. И на мене ми харесват. Да, да, ние сме си говорили с тебе това, че нашата аудитория е малко по... Различно от това на къщата. Да. Да. Въпреки, че те са си от аудиторията на къщата, но ама нашата е някаква таргетирана към, към нас. Да, и към игрите, да, и към реалити формата, там откъдето ни знаят, но да. Може да са свикнали до момента. Знаеш, какво искам да ни напишеш в коментарите? Кой гост би ви бил интересен да, да ни гостува? Браво. Ние вече имаме идеи, ще извикаме. Имаме идеи. Що да не се допитаме, да. Да. Може да ни, да я знам, да ни подсказва някой по-интересен, въпреки че те вече доста от интересните гости са ходили насам натам в подкасти. Кажат, да. Ма пък и при нас ще бъде, при нас ще бъде различно, така че може да ги повторим. Факт, факт. То това е идеята на това нещо. Добре. Добре, страхотно покрихме, благодарим. Лайк, сабскрайб. А, така. Един всичко. Път ти да го кажеш. Хайде, да кажа, я го кажи пак. Не, не, стига айде, да натиска. Искам само да... Не мога да стига да натиска. Не, не, кажи го да видиш аз как ще ти отговоря. Лайк. Ти ще ми отговориш на едно съм аз. Да. Айде, лайк, сабскрайб. Добре, добре, стига толкова реклами, айде.